Чай да ти покажа едно от най-великите неща. Така. Фидвам от това изображение и му казвам, направи ми тъмнел за геополитика с този персонаж в Minecraft скин. Да. Да, това е поредни заобщения. Цак. Цак. И това ми е Minecraft скина. Си за... Еба си. Това е за всяко мустак, за всяко е някакви елементи. Човек, много е добро. Абсолютно всеки тъмнел, който имам тази година, е направен от Дали. Това е буквално кулата, която правим. Описах му я и той я направи. Искам да си представя колко време някой би го рисувал това нещо. Колко би струвало? Да, това е едно и също. Човек, кенселнах си сабскрипшена към Midjourney след година и половина. И знаеш ли как го кенселнах? Със сапорт през Discord, защото са го направили буквално аз да не мога да се оправя. Дава грешки, праща към несъществуващи страници. Смятай колко пари губят и докъде са паднали. Смисъл, много е лоша работата с Midjourney. Убиха ги конкуренцията. Първото му беше I want a thumbnail for YouTube код Geopolitics Gone Right. Да. Geopolitics Gone Right, без грешка. Geopolitics Gone Right, без грешка. В смисъл, на първото имаше грешка, има две тъта. Да. Но превърта играта. Това е бахти тъмнейла, ти лут ли си? No training on your data, майка, за $5 може да си купиш no training on your data. Да. Чат, знаете ли защо в Макдоналдс има средна кола и голяма кола? За да си вземеш средната кола. Не, за да си вземеш голямата кола. Защото средната кола е толкова очевидно по-не оферта от голямата кола, да, че средната кола продава голямата кола. И съответно защо BMW има трета, пета и седма серия? Чакай, че искам да видя. Защото пета и седма продават трета. А това е G Enterprise. Да. Аз между другото доста често стигам каповете на GPT. Да. Което означава, че като Create and Share GPTs. Ето това го имаш сега. Да. Ма не, то мога го шерваш с колеги само, това е да. Но е, това е hard message cap. Обаче, hard message cap, ама... Виж, price built annually minimum to users. Чакай. С малкият текст. Per month. Да. Per month. Да.